Здравейте, аз съм Емо, а вие сте с канала на Катамарана. Днес ще разгледаме една страхотна рецепта за кашкавалки в домашни условия. Бързо, лесно и вкусно. Но, една секунда. А вие абонирахте ли се с камбанка, за да знаете новите неща? Сега да започваме. Днешната рецепта да ви е харесала. Продължавайте да ни подкрепите, за което ви благодаря.